Дебъгване на код. Колко от вас ползват дебъгера? Колко от вас го ползват всеки ден? О, аз се тръгвам. Ай, скъп. Няма смисъл тази работа. Добре, въпреки че го ползвате, сега ще покажем някакви хитрости, с които ще станем по-добри дебъгватели. Това ли е думата? Дебъгери. Бъготърсачи, може би. Или... Ей! Йо, аз се спре тебе. И така, днес ще се занимаваме с инструменти и начини, с които да откриваме и фиксваме бъгове. Общо взето да дебъгваме, защото това направи по-добри програмисти, защото това ни помага да си намираме грешките, това ни помага да вникваме по-дълбоко в софтуера, нашия или чуждия, и да разбираме точно какво се случва, защо се случва и защо нещо не работи или не работи винаги, както очакваме. Ще поговорим малко за Program Execution Flow, или начинът, по който една програма се изпълнява стъпките, какво се случва, какво има в Execution Stack, даже може да ви покажа малко в Assembler какво се случва, какво е това return, защо в Assembler може да има двоен return, пък в C-Sharp не може, и ей такива готини работи. Дебъгване ще поговорим и инструментите за дебъгване, най-вече дебъгера, ще видите, че той го има всички езици за програмиране, защото сега, бидейки в тех модула, ще бутнете дебъгери на C-Sharp, и на Java, и на PHP, и на JavaScript. Ще видите, че на C-Sharp някакси нещата са по-простички, по-леснички. На някои други езици дебъгерите са външни, те са специални. Имаме дебъгер сервер, дебъгер клиент и такива истории. Това са вече продължения на днескашната тема. Ще поговорим за типичните дебъг прозорци, които може да намерите в една програма, в едно IDE по-точно, примерно в Visual Studio, в Eclipse, в NetBeans, в... да кажем, WebStorm и подобни. Ще поговорим за някакви хитрости при дебъгване на код и, разбира се, ще практикуваме. Ще ви дам щупен код с бъгове, да го дебъгнете, да го намерите бъговете, ако успеете. Ще поговорим за breakpoints, conditional breakpoints, т.е. как може да правим, как се превежда това, точка на прекъсване, нещо не... Стопер му викаха на български. Условен стопер, conditional breakpoint, инспекция на данни, такива неща. Би трябвало за днеска да е в сливото fund-softuni, като fundamentals в softuni. И така че, ако имате въпроси, знаете как се ползвам. Сега ще започнем от концепцията за изпълнение на програма. Всъщност много се радвам, че се увеличавате тук в моята група. Това значи, че много хора искат да научат нещата в дълбочина, защото тук се учат с по-голяма продължителност. Примерно само за масиви имаме 9 занятия, нали? Нещо, което е важно, защото който не е научен на масивите, няма стане програмист, да не се лъжи. И така, какво се случва при една програма? Имаме една програма, тя има методи, тези методи се извикват един от друг. Нали? Това е съвсем нормално, дали ще ги наричаме методи, дали като в JavaScript това са функции, да кажем, дали са процедури и функции, както беше на времето на Pascal, Delphi и подобните езици. След там имаме подпрограми. Едната програма извиква, това се изпълнява първо, той извиква някакво друго действие, другото действие изпълнява парче код и след това се връща. Как точно става с това? Ами когато направим метод call в микропроцесора, той запомня реда, където трябва да се върне, т.е. в тъй наречения execution stack се слага е тази стойност. Запомня се, представете си на едно лище се записва откъде съм дошъл. Или представете си, че се разхождаме из един непознат град. Вървим и по едно време улицата се разклонява на две. В този момент ние си запомняме откъде сме дошли. Аз на времето, като ходех по пещери, много давно беше, си носех едни стрелкички. От хартия едни стрелки, отиваш непозната пещера, примерно на, там около Камперник има едни духовата, още 5-6 около едно село Буснек. И там те са много лабиринтни. На всеки 10 метра имаш разклонение и не знаеш къде отиваш, може да не се върнеш. Какво правиш? Слагаш една стрелкичка за назад. Точно същия метод, по който се ползва тук. И всъщност, всеки път, когато имаш разклонение, слагаш една стрелка, откъде си дошъл. Запомняш го. След това, ако имаш второ разклонение, слагаш още една стрелка. След това, като тръгнеш да се връщаш, ще намериш последната стрелка. Ще се върнеш назад, ще намериш предпоследната стрелка и така до първата.
И общо заето работиш. Въпреки, че в пещерите то не е като права линия, нали? В смисъл има всички посоки. Ти като вървиш назад, не знаеш, че има разклонение, нали? Зад гърба ти е такива неща. Тъмно е. Но не сме се губили. Сега. Винаги има някой със сусед да не изкара. Там. Най-накрая, когато се изпълни ето този код, всъщност какво се случва, тръгва програмата, идва до тук. След това идва до тук. След това се извиква метод. Тя се запомня, че трябва да се върне тук. Отива тук, върви насам, върви насам, изпълнява, изпълнява. Това също е извикване, което си отива някъде другаде и също си има някакви стъпчици. Нали? Първа, втора, трета и накрая има return. Те са в асемблера, са call return, ще ги видите. Всъщност навсякъде си така. Просто тук не са викат, не са пишат изрично и в момента, в който се върне ето тук, то казва, къде е последната стрелкичка за назад? Ами ето тук. И се връща на ето този ред. Долу-горе това се случва в програмата и това трябва да го знаете. Предполагам, че то интуитивно е ясно, защото иначе няма може да ползвате методи, нали? Няма да ви вървят и така нататък. Но сега въвеждам понятието execution stack или стека. Значи, по принцип стека е структура от данни, в която последно добавените елементи излизат първи. Точно като стрелкичките, за които ви разказвах. Например, стека е ракла. Виждали сте ракла, където прибираме някакви възглавници, отдела, нали? Каквото сме сложили най-отгоре, първо него вземаме, после нещата, които са под него. Нали? Това е стек. Такава структура от данни се ползва на ниво микропроцесор. Т.е. желязото, което Intel, там, Nvidia и другите произвеждат, поддържат това нещо. И в частност вече езика C-Sharp, C++ и всичките му там останали, ползват просто този стек. Така беше, честно казано, аз това учех 90-та година, 91-та, не са се променили нещата. Такива са от тогава. Може се сметните колко старо и фундаментално е това понятие. Значи, всяко понятие, което е оцеляло в компютърния свят повече от 20 години, може се нарече фундаментално. Нали, т.е. ползвало се преди 20 години, продължава се ползва, еми най-вероятно е нещо, което е важно. Например, рекурсията. Например, нали, execution stack, например, структурата от данни стек. Аз съм сигурен, че след 30 години пак ще ги има. И така, как работи това нещо? Main метода извиква, само да го анимирам, main метода се извиква. Значи, ви пускате операционната система, стартира програмата. Стартира се метод main, public static void main, и той извика метод A. И този метод A влиза в стека. И всъщност, return адреса, т.е. мястото, където ще се продължи изпълнението на програмата, след като метод A приключи, стои в стека. В стека се поставят и други неща. Неща като, например, параметрите, с които е извикан метод A. Затова, когато променяте параметрите на една подпрограма или метод, вие не влияете върху оригиналното изпратените промени. Нали? Освен ако не ползвате ref параметри. Някой учил ли за in-out ref параметри? Още не. Значи по-нататък ще вие. Може би в advanced курса. И така, след това метод A, ако извика метод B, това влиза в стека. И всъщност ние се знаем откъде сме дошли. След това като се връщаме, ще се върнем от същото място. Тоест по обратния път. Значи, по-нататък някой ден ще учим за рекурсия и ще говорим за правия ход на рекурсията, когато един метод извика себе си много пъти и след това почва да се връща, това е наречения обратен ход на рекурсията. Значи в стека имаме един прав ход. Един метод извиква друг, той извиква трети и така нататък. Той свършва нещо и той казва return. Казва връща се. Сега, някой път return не е написан. Когато в кода в един метод се изпълни целия. Примерно имат отпечатай A, отпечатай B, отпечатай C. Край. Това е едно return. Той не е явно написан, но го има в края на всяки метод. Така, и след това този метод изчезва. В стека пише едно число, къде трябва да се върне. Той се връща там. Този метод изчезва. Връща се там. Този метод изчезва. Щом той е последния, програмата приключва. Управлението се връща на операционната система. В случая, аз ползвам Windows, това няма значение. Каква операционна система ползвате? Тоест, имаме едно връщане. Това нещо е супер теоретично, затова сега нека го видим на практика. Нали? Много, аз обичам да пиша код. За жалост, ако само пишем код, няма да успеем да
видим всичко. Затова аз смесвам кода с малко, нали, обяснения, да ги наречем теория. Пускам Visual Studio. Ех, той е предливия микрофон. Той е предлив микрофон, много... Така, оставя го, така че да не го докосвам. И да кажем, че си правя едно проектче. Да кажем, ще го кръстим Debug Example. Отдавна не съм писал за последно не съм писал скоро на C-Sharp. Debug Example. Супер. Отваряме с конзолно приложение и ще напишем някакви неща. Искам да ви покажа няколко работи. Първо, този стек, за който говорихме. Какво случва в него? Какво случва с променливите, когато изпълняваме? И с параметрите, когато изпълняваме извиквания на подпрограми или методи. И след това ще го покажа и на асемблер, за да видите, че наистина има return и наистина има call, за който стана дума. Прямо имаме main метода и той вика, изчисли ми сумата на примерно 3, 4, 5. Тук ще направя едно методче calcSum. Това методче calcSum ще сумира A, B и C. То ще вика примерно LED, опа, LED, на някакви други езици пиша, var sum 1 равно на сумирай ми A, B и var sum 2 е равно на сумирай ми, този метод точно го нямам, sum 1 с C. И накрая ще кажа return sum 2. Или примерно, тук мога кръстя Ctrl-RR, partial sum, а тук мога кръстя total sum. Пълни глупости пиша, смисъл, нали, имам предвид, че може да решим задачата да сумираме на 3 числа и по други по-умни начини. Просто искам да има няколко метода, които се викат един от друг, нали, разбирате. Така, тук това връща void, по-скоро ще връща decimal, примерно това... Е хубаво, те са интове, айди ще по-лесно. Тук ще int A, int B и връща int. И тоя sum от A и B ще каже return A плюс B. Супер, тук какво не му харесва B? Това е B-то, може би. A, B, C. A, B, C. Супер. И накрая може би трябва да го сумирам, да го отпечатаме. Примерно казвам var сумата е равна това. Отпечатаем CW сумата. Супер. Ctrl F5. Стартира сума 12. Всичко е вярно. Да видим какво се случва сега с тек. Пускаме дебъгера. Той път натискаме F10 в Visual Studio, което е изпълнение на програмата в формат дебъгване, т.е. постъпково изпълнение с цел да проследим. Даже по-скоро, по-точната дума е трасиране, проследяване на изпълнението. Сега съм тук, F10. Натискам F11 и се извиква този метод. Вижте какво стана с стека. В стека някой е извикал някакъв външен код, е стартирал програмата. Тя е извикала main метода. Main метода е извикал calcSum. Сега ще го видим още по-нататък. F10. Тук натискам F11. CalcSum е извикал sum. Вижте ли, тук вече имаме единия вика другия, той вика третия. Ето това е стека, за който говорих. Раклата. И после като трябва да излезем от... Ако имаме return някъде, той ще излезе от последния метод. Ако имаме по-късно още един return, той ще излезе пак от последния метод. Откъде знае къде да се върне? Ами знай, защото е запомнил адреса. Нещо повече, запомнил е всички локални променливи, те стоят в стека. Запомнил е и всички параметри. Сега тук малко е особено, защото референтните типове се съхраняват в те наречения хип, те не са в стека, стека се пази референция към тях, това ще го учим по-нататък. Сега като кажа return A плюс B, аз казвам върни се от това нещо, т.е. ето това трябва да спре и ми върни резултат A плюс B. A-то е 3, B-то е 4, значи това връща 7, F10. Още не се е върнало, защото е, все още е в този метод. Метода sum приключи и това нещо знае къде да се върне. Сега то го показа на горния ред, ама всъщност то се върна ето тук. След това нещо.
И когато това приключи, връщането ще е ето тук. И понеже тук няма нищо, всъщност е този ред. Пак го показвам. F11, влизаме навътре. F10, сега сме ето тук, в сън. Даже може да цъкнем в сън и да видим, че A и B са 7. Може да дабл кликнем ето тук в калк сън и да видим другите неща, виждате ли? Тоест, това се нарича stack frame. В мейна имаме променливата сън. Ето вижте сега, в мейн. Тук имаме само променлива сън, която още е 0. Защо ми? Защото първоначално е била 0, след това не си е сметнала, нали, тя като си сметни стойността, ще има друга стойност. Ето тук, когато сме били в калк сум, сме имали A, B и C 3, 4, 5, partial sum сме сметнали, а другото 7. Защо и показвам всичко това? За да видите, че всъщност изпълнението на програмата е всъщност поредица от stack frame-ове. Това е термина, stack frame. Всяко едно извикване създава нов фрейм, т.е. ново парче, зона в стека, поредица от 20 байта, да кажем, в които пише всички стойности на локалните променливи, всички стойности на параметрите и адреса за връщане. И така, когато един метод приключи, знаем откъде да продължим, връщайки се назад по стека. И този стек постоянно расте, намалява, расте, намалява, расте, намалява, расте, намалява. Това е непрестанно такова нещо, като все едно в морето вълните. От време на време идва вълна, увеличава се малко, връща се вълната, слиза малко надолу и така. И това нещо постоянно се стои. Всяка една програма, включително и в момента Visual Studio, постоянно изпълнява някакви инструкции, вика някакви методи. След това влиза в стека по-навътре, единия метод вика втори, трети, четвърти, порасва стека, след това намалява и се връща назад. И така, натискам F10 и продължавам. И получавам излизането от калксъм, намалява този стек, както виждате, вече не е 3 такива извиквания, а е 2. Смятаме тая сума, тук се промениха локалните променливи. И след това натискам F10, излизам от тук и вече съм в мейна. Стека се върна назад. Стига пардяме, ей, ще ги сменим тия микрофони. Вчера беше голям купон. Нови микрофони, аз им се радвам. И чувам, абе, нещо има смущения. Изключвам микрофона и чувам съседната зала. То се оказва на една и съща частота и то не е толкова далеко разстоянието. Та, някой ден ще решим тия проблеми. Но те не са страшни, защото всички ме чуват. И така, когато приключим main метода, целият стек изчезва, защото програмата изчезва, операционната система приключва с този процес и така нататък. Искам да ви покажа нещо повече. Също нещо го дебъгвам и да ви покажа малко асемблер. Някой чувал ли за асемблер? Това е нещото, което изпълняват микропроцесорите. Значи, ако си отворите телефона или компютъра, има една обикновено квадратна плочка, която много пари. Това е процесора. Толкова много пали, че по някой път я мажат с една паста, термопаста, слагат един радиатор и отгоре една духалка. Само че студена духалка. Или слагат водно охлаждане, нали? Чували сте за тия неща? Това е процесора. Това е нещо, което смята. Процесора не изпълнява C-sharp код. Той изпълнява простички инструкции от сорта на сумирай тия две неща. Резултата го сложи в стек. Пъхни в стека 5. Върни се на адреса, който е на върха на стек. Е, такива неща. Нямаме време да се занимаваме с Assembler. Просто иска да ви покажа. И сега ще кажа Debug Windows. Сега ще го намерим. Assembly, мисля, че беше. Някой вижда ли? Disassembly. Супер. Disassembly. Не знам дали мога дигна. Е, тук не може да се дига шрифта. За съжаление. Но погледнете долу-горе какво представлява кода. Значи, partial sum е равна на сумата от A плюс B. Казва, вкарай в регистър ECX, това е Extended CX, в 32-битовия регистър C. Абе все едно в един регистър, това е парче памет, което е вътре в процесора. Вкарай една стойност, която е в стека, вкарай друга. Това са параметрите всъщност. Тоест, пъха някакви стойности и прави извикване. След като се извика, ще се върне ето тук. Прави второ извикване, трето и накрая ще ви покажа, че има return. Е, в случая return-а го е направил с jump. Но има и един такова ред, което го прави с
Да, тук го прави с Jump този компилатор. Сега много, това е много сложно, не е за вас. Просто иска да ви покажа, че този стек съществува. Той е на машинно ниво, той е в микропроцесора. Микропроцесора работи с регистри, които са парчета, много малко парчета памет, по 32 бита всеки един. И имаме стек и той е обикновено в повечето компилатори се адресира през регистъра EBP. Някакъв поинтер беше, сега ще ви изложа кой. Добре, махам го това, защото ще се оплащате. Защо ви казвам всичко това? Ами, някой ще му стане любопитно, което е хубаво. Друг ще си обясни някакви неща, които са му били неясни. Трети ще каже, че има много да учи и ще се мотивира. Добрата новина е, че може да станете прилични програмисти, без да знаете асемблер. Повече съвременни програмисти не знаят асемблер. И не е нужно да знаят, защото има хубави компилатори. Та, ако пишем на C-Sharp, има компилатор. Това нещо, което става като натиснете F6, дето прави от C-Sharp програмата, exe програма. Нали сте виждали, че се получава точка .exe накрая, вашата програма. Ето това точка .exe съдържа асемблерен код. Само, че в машинен вид. Source кода, той е за програмистите. Машинният код, той е за процесорите. Те го изпълняват. Всички процесори по света, например, вашия телевизор вкъщи, ако имате, или вашия климатик, който се управлява от процесор, изпълняват асемблерен код. Няма изключение. На времето имаше аналогови такива някакви машини. В момента, може би, печките с релтан само станаха на аналогови. Всичко останало е с процесор, защото е по-евтино. И така, тези неща ви ги показах. Тук е анимирано как единия метод извиква другия, как се пълни стека и как превръщане от даден метод стека намалява. Даже тук е показано малко по-едричко, малко по-готино. Това иска да ви покажа и ви го показах. Надявам се да е било интересно. Първата задача, която ще решаваме след почивката, предлагам, ще бъде за умножаване на четни и нечетни цифри. Тя не е чак толкова свързана с дебъгването, но е свързана с това да пишем методи и да се занимаваме с тях. Значи трябва да напишем един метод. Значи какво трябва да направим? Имаме едни числа. Имаме едно число, т.е. това число се състои от цифри, отделните цифрички тук. И тези цифри, някои от тях са четни, някои от тях са нечетни. И тези, като ги сумираме, четните и тези нечетните, се получава едно число и като го умножим, се получава друго число. Това е по условия задача. Напишете програма, която взема цифрите на едно число, четните ги сумира, нечетните ги сумира и цялото го умножава. Като го умножи, колко ще се получи? В случая при минус 1, 2, 3, 4, 5 ще се получи 54. Добре, как ще решим тази задача? Ами може да решим по много начин и в случая се иска този начин. Да напишем метод, дай ми multiple, не е ли що мултипъл бе? Не трябваше ли сума? Аха, ще напишем нещо, което решава задачата. То ще извика, ще сумира нечетните, ще сумира четните и ще ги умножи и ще върне. Дайте я пробваме. Значи имаме var result е равно на get multiple of odd even digits от num. И тук мога да кажа, само че той num го нямам, и казвам преди това var num е равно на console, т.е. да кажем, че е цяло число, int от parse от конзолата dot readline. Ето нещо такова. Това ето така и с голяма control точка enter. Тези надолу не ми трябват, правя shift control end, маркирам ги и ги затривам. Между другото, всички ли знаят шорткътите или още ги учите? Разни хитрости от сорта, ето това искам да го маркирам цялото. Какво натискам? Ctrl-R. Ctrl-R е за rename. Искам да го маркирам, в смисъл е така. С shift control и стрелките. Shift control и стрелките ходят по думите. Значи стрелка наляво надясно ходи към следващата буква. Стрелка, control, shift и надясно маркира следващата дума.
контрол и това, хори по думите, виждате ли? Което е удобно. Примерно искам да маркирам това, идвам тук, ще в контрол надясно. И пиша нещо друго. Ctrl Z връща и така нататък. Return Result. И друга какво ще направим? Ами, примерно, това ще връща Long. Щом и като сумираме два инта, може да се получи Long. Нали не ви е странно това нещо? Ако са големи, ще се препълни инта. Така. А, що Return Result? Защото нямаме Return, а трябва да го отпечатаме. Ре, уре. Аз съм на кирлица. Леле, какви тъпоти. Резулт. Плок. И така. И до какво правим? Казваме let от sum е равно на сумираеми от digits от на това число. По аналогичен начин маркирам, вижте, аз натискам, как отивам в началото, натискам home клавиша. При мен е function и стрелката. Или пък имам и home и end, ама съм и по-далеко. Натискам Shift това, Ctrl X, Ctrl V, Ctrl V, дублирам го, има и по-умен начин. Как беше дублирането наред? Ctrl D, не е Ctrl D. Истината е, че в Ctrl R май беше, не. В различните среди за разработка е различно. А ви в този модул ще ги сменете много. И таман ще ги научите в Visual Studio, ще минете на Web Storm и там са други. Такъв е живота. За някои неща има стандарт. Аз това ползвам повече по универсалните. Това с Shift и стрелките е универсално. Работи и в Word, и в дори държавния ноутпад. Съм от съм и Иван съм. Съм Иван. Digits, Control, точка. И това може би ще върне Long по. Тук трябва да е long, защото преди малко. А не. Не е long, бе, int. И тук ще кажа return от по even. Block. Нещо такова. Продължаваме. И тук какво правим? Еми, може би трябва да извъртим един цикъл. Може би не for. Wow. Не знам лао кога, лао тру ще го направя, защото още не съм решил кога ще го приключи той цикъл. И той е num, примерно digit. Значи въпросът е, че аз мога да изостя това и го напиша веднага. Въпросът е процеса на писане, който мога да кажем, че е добър. Последните 2-30 години съм писал. Ай, 25 съм писал така. И моя процес на писане е винаги трябва да направя цикъл, не знам какъв е while true, после мога го променя. Нали? Разбивам си задачата на стъпки, сега какво трябва да направя, примерно да изваря поредната цифра. Var digit е равно на цифрата процент 10. Нали? Така. Това ще извади последната цифра, а ако е отрицателно, не знам какво ще стане. Ще го дебъгнем след малко. Нали? Учим дебъгване. Имам съмнение, какво ще стане при отрицателно? Може да се получи отрицателно. Нали, примерно минус 5. Как мога да го проверя това съмнение? Ами мога още тук да напиша една програмка и да кажа, кажи ми колко е минус 5 процент 2. Нали? Отрицателно ли? Някой знае ли? Трики момент. Откъде може да видим? От Window, мисля, че имаше един REPL. Има ли тук REPL, бе? Няма REPL. Ако беше на JavaScript, ще отворя един прозорец, нали, да кажа директно. Изчисли ми го. На C-Sharp това, което мога да направя е тук да направя една голямата пътя. Да ги закоментирам. Защо не искаш да закоментираш, бе? Абе, ясно, ама... Не работи. Аз затова питам. Може би, защото... Ctrl KC. Добре. Явно съм свикнал на други среди. Да, май не съм писал от много време на C-Sharp. И сега мога да отпечатам минус някакво число, процент 10. То
То показва, а, процент 10 минус 3. Веднага излезе. Значи, връщаме назад с Ctrl Z. Доказахме, че тук трябва да вземем mat.abs. Нали, знаете какво правим? Абсолютна стойност. Нали? Или може даже още тук. Num е равно на mat.abs от num. Само веднъж, а не на всяка стъпка. Така. Взимаме последната цифра и трябва да сумираме let, т.е. long sum е равна 0, sum е равна sum плюс digit. Нещо не мога да пиша, явно. И до кога ще се получи това? Ами докато num-а, и ще разделим num-а, равна num върху 10. И num-а, когато стане 0, тогава ще приключи цикъл. Ето, той е outro, го промених, защото сега видях кога ми е изхода. Това е моят начин. Може и да не е най-умният на света, но работи доста добре. Защото не губя време да се чудя сега кога трябва да приключи този цикъл, какъв цикъл ми трябва, ми слагам някакъв. После ако видя, че всъщност ми е трябвало форм, ще го променя, не ми пречи. И return тази сума. Сега мога да тествам само от digit. Ето това, Ctrl-KC. И тук мога да кажа Ctrl-KC. Тене. Аз забравя да направя проверката дали е четно, нали? Е, примерно мога да тръгна с bool от равна true. Т.е. най-дясната четна ли или не четна? Ами то малко е странно. Тук трябва да се уточни в условието на задачата, всъщност отляво или надясно ги гледаме. Защото, вижте сега, ако числото е трицифрено, най-дясната е нечетна. Ако числото е двуцифрено, най-дясната е четна. Нали? Не знаем колко са цифрите. И тук... Ако нали самите числа нали са четни и нечетни? Примерно 2 и 4 са четни, а 1, 3 и 5 са... Аха! Тук си прав. Да, да, нечетни позиции... Разбрах. Ето, това улеснява нещата. Значи, ако digit процент 2 в случая искаме от удивително равна 0, тогава ще сумираме. Супер. И сега искаме да видим sum от digits. Какво ви показвам? Показвам, че всъщност кода обикновено не се пише отгоре надолу, нали? От първията до края. Пише едно парче код, тествам го, намирам му грешки, връщам се, поправям, редактирам, тръгва. Пише друго парче код, поправям грешки, тествам и така нататък. Тоест, това не е пишем и изведнъж, нали, изведнъж тръгва магически 300 реда код. Това общо взето не се случва така. И втората част е, че някой път обикновено имам някаква грешка, и просто си дебъгвам нещата. Да кажем, че ето това го бях забрал. Нарочно ще го махна, за да ви покажа как мога да го открием из дебъгера. И сумираме нечетните. Нечетните са 3, плюс 3, 6 и 7, 9. 13 трябва да е. Я да видим, 13 ли е? Уха! Сумата... Е, това иска да закоментирам. Сумата е 13. Супер. От минус 2, 3, 4, 5, колко е сумата? 0. Как се получи това? 2, 3 плюс 5 трябва да е 8. Нали виждате? Как се получи така, че сумата е 0? Значи това не работи. Айде сега да разберем как се получи. Натискаме F10. Това нещо вари грешен резултат, нали така? Тоест, за момента аз знам, че имам грешка. Защо? Защото намерих пример, в който резултата не е верен. Не знам къде е грешката обаче. Може да имам 1000 реда код и да не знам къде е грешката. Как ще я намеря? Ами, намирам мястото, където греши. Това нещо връща грешен резултат. Вярно ли е това? F10 отпечата 0. 0 ли е резултата? Ами не. Значи, този ред причинява грешката. Връщаме се назад. Натискам, примерно, F6 или стоп на дебъгването. Айде пак F10.
F10, F11. И тогава сумата е 0. Супер. Я да вземем Ха! Return. Чакайте, бе. Защо нам? А, защото нам е отрицателно. Видяхте ли къде е грешката? И къде е грешката? Грешката е в този ред, нали така? Значи, какво правим? Сещаме се, о, ма то може да бъде отрицателно. Плок, добавяме мат ABS и в случая е 8. 3 плюс 5, 8. И 1, ако добавим, 9. Супер. Ако добавим още 3, трябва да стане 12. Изглежда, че работи. Добре, супер, написахме част от кода. За четните, копираме го за even. Сега тези много си приличат, може да ги обединим в един метод, но ще стане грозен този метод. Да му подадем още един параметър, четни ли ги търсиш или не четниш пенкеле, някакъв булен примерно, и нали, да спестим малко код. Аз би го написал по този начин, не е чак толкова дълъг. И така, съм even digit, съм odd digit, това го разкоментарвам. Ctrl-K-U беше. Така, това го разкоментарвам и почваме да смятаме. Прочитаме примерно 1, 2, 3, 4 и се получава 1 плюс 3, 4. 2 плюс 4, 6 по 4, 24. Може да пробваме и с този пример. Ето този трябва да се получи 54. 54 бачка. В този момент сме готови да отидем в Judge. Отиваме в Judge Soft.unibg. Нали някои хора разчитат на Judge? Вижте какво? Живота Judge няма. Живота има един клиент, който ако му дадете бъга в софтуер, ще обсува много. Па може и да не ви даде, му пишете софтуера повече. Затова първо тествате яко здраво. Ако се убедите, че е вярно, тогава пробвате в Judge. Е сега, ако не може решите задачата и съборите за 20 точки, нали, това е друг случай. Сега сме в... не Programming Basics. Нали така, в софтуерни... Къде беше? Технологии. Programming Fundamentals Extended. И сме на Debugging. Така ли е? Нищо няма качено. Аз знам кой обаче го няма в залата. Той не трябваше да качи. Добре, супер. Аз ще отида да го намеря. И сега ще потърся контести. Functions. Абе, аре бе, без джъч. Ще загубим време сега, няма смисъл. Няма смисъл той джъч в този момент. Някой ден ще се появи. И така, даже може би още днес. Тук има някакво примерче, ние това го написахме. Сега продължаваме малко с дебъгване. Всъщност, какво ви показа до момента? До момента ви показах дебъгване, показва ви call stack-а, показва ви, че методите се извикат един от друг, получава се един call stack, той се връща назад. Такива неща. Това, което не съм ви показал, е може би детайлите на дебъгването и сега ще минем към тях. Какво е дебъгване? Ами дебъгване е процеса на откриване и намиране на грешки. Дебъгване има не само в програмирането, дебъгване има навсякъде. Значи, примерно, правиш нещо, примерно переш дрехи, обаче излизат черни. И отиваш да търсиш проблема. Как ги переш? Пъхаш ги в пералнята, слагаш прах, натискаш старт. И как ще дебъгнем? Трябва да разберем от какво стават черни, нали така? Може би трябва да наблюдаваме какво се случва вътре. Има прозорче в пералнята. Първи вариант. Втори вариант. Ще погледна това, което наливам, дали не е черно. Трето нещо, което бих погледнал, е дали някой от дрехите не пуска черно. Нали? Тоест, аз трябва да намеря в кой момент излиза това черното, откъде идва. Какво мога да направя? Мога да вляза в пералнята, ако е по-голяма, и да видя. Това, или да пусна котката. Това още по-интересно. Така че дебъгване има в реалния живот. Само, че нямаме такива инструменти. Нали? Тоест, ако имахме един добър инструмент за дебъгване на перални и на процеса на пране, би трябвало да има начин да вкараме една камера вътре, тя да гледа и в момента, в който стане черно, да ни каже. И да каже, ето, той тук го пуска черното. Дебъгване има навсякъде. Ето, примерно, вчера правят HTML.
Говорех там някакви неща. И едно заглавие отишло малко по-надясно. Еми дебъгваме, за да разберем защо това заглавие по-надясно не си на мястото. Може би ви се е случило счупен сайт, нали? Нещо се е разместило. Еми това е бъг. Това правите и дебъгвате го. Мисълта ми е, че дебъгването е процеса на намиране на грешки и тяхното оправяне. Генерално. Има го във всички технологични дейности, не само в програмирането. Има го, разбира се, във всички видове програмирания. Има го, разбира се, и в C-Sharp, което днес ще разгледам. Дебъгването обикновено се прави с инструменти, които се наричат дебъгери. Тоест, може би трябва да кажа за думата бък, нали? Думата бък на времето имало едни механични машини, електронно изчислителни машини, които обаче са били механични. Имало едни зъбни колелца. И там, като влезе един по-голям бръмбър, може да си представите какво става. Бък. Бъгва се системата. Що ми? Защото бръмбъра застава и колелото не може да превърти. Не знам дали някой може да си представи калкулатор, който е с зъбни колела и някаква механика. Как изглежда? Голям, тежък, тромав, шумен и така нататък. Но някога, преди, нали, времето там на Джонатан Асъф и всичките му там електронно изчислителни машини, са ги правили ръчно. Там идва думата бък и да бъгвам. Това е положението. Рисуват ги обикновено като калинки или като някакви бобулечки, защото бък, нали, на английски това значи. И да бъгна тия бък е обикновено с окорени очички или нещо от сорта. Та, както е, за дебъгване в програмирането се ползват дебъгери. Дебъгери имат всички така, среди за разработка. Примерно Visual Studio има дебъгер, Eclipse има дебъгер, WebStorm има дебъгер, браузърите имат дебъгер за JavaScript, да кажем, AutoCAD има дебъгер за неговия си скрипт и така нататък. Забележете, че архитектите се очаква да програмират, защото в AutoCAD има скриптове. Другите архитекти, които ползват Unity, се очаква да програмират, защото в Unity, нали, за да се визуализират някакви неща, има програмиране. Така че програмирането вече навлезе навсякъде, това е друга тема. Та, процеса на дебъгване е да разберем, че има проблем. Как разбираме, че има проблем? И тестваме, тестваме, тестваме. Примерно, предната задача, тестваме с положителни числа, бачка. Тестваме с отрицателни, гърми. Опа, какво стана? Абе, хипотезата ни е, че при отрицателно гърми. Имаме пример, който дава грешен резултат. Това е намерен бък. Значи, концепцията от сорта, това от време на време крашва, е гадно. Защото, какво значи от време на време? Повторяемо ли е? Не. Когато един бък не е повторяем, тогава това, той е голям проблем. Това не значи, че не съществува. Това значи, че е сложно за оправяне, защото сложно да го разбереш какво го причинява, в каква ситуация го причинява. Обаче, ако намериш точната ситуация, при която крашва, например, опитвам се да изпратя SMS, където телефона на получателя е 700 цифри. Може ли да го въведеш от телефона? Може. Трябва ли да ти крашне? Не, трябва да ти кажа, че имаш грешка, нали така? Ето ти бък. Значи, при въвеждане на 700 цифри номер, например, числата от 1 до 10, 70 пъти, от 0 до 9, 70 пъти, тогава крашва. Следваща стъпка е да намерим къде точно е проблема. И къде ще е проблема. Отиваме и търсим send SMS функцията. Виждаме, че някъде тя прочита от текстовото поле получателя и след това нещо прави с този телефон. С този телефонен номер. И там, къде прави нещото, може да дебъгваме, да ходим стъпка по стъпка с F10, F11 или там каквито са никовище и да намерим точния ред. След това го оправяме. Оправяме, смисъл поправяме го по начина, по който си мислим, че е вярно. Ние сме намерили, че кода не е верен. Това го демонстрирах преди малко. И след това проверяваме. Това е супер важно. Ако поправите бъг, непременно трябва да проверите ситуацията, в която се случва бъга, плюс ситуациите, в които не се случва бъга. Защото аз много лесно мога да оправя един бъг, където връща грешка. Представете си, че трябва да върни 54, то връща 0. Нали така? Мога да оправя да направя return 54. Оправих ли бъга? Да. Точно този, в точно тази ситуация, прекрасно го оправих. И всички други ситуации е грешно. Тоест, оправянето на бъг често пъти може да доведе до друг. Това трябва да го знаете. Затова се тества не само счупеното нещо, а и това, което не е било счупено преди да оправите бъга.
Тоест, ето в тая програма, нали, имах бък с отрицателните. Значи аз трябва да тествам не само отрицателни, тук, с отрицателните имаш някакъв проблем. Трябва да тестваме положителни. Едно. Трябва по... Защо на едно сумата е 0? Защото нечетните са 0. Да, правилно. На 12 ще е 2. Тоест, тук може би трябва да пробваме при 0. Колко е? Какво става тук? Опа, бък. Бък. Нали така? Само, че този път получихме препълване. Ясно какво е. Когато умножим две достатъчно големи числа, те не се събират и т.н. Тук са два варианти. Или приемаме, че това е бък, или приемаме, че това е невалиден вход. И двете са варианти. Примерно, при пращането на SMS-а, ако ни въведат телефонен номер повече от 15-20 цифри, приемаме, че това е невалиден вход. И каме на потребител, пич, моля, не дай да правиш така. Или това, представете се, ако ви беше на телефона, имате една клавиатурка, веждате, и когато ведете много дълго число, бутона сметни, го няма. А натисни. Тоест, казвам ви, че не винаги, ако нещо гърми, това е бък. Ако в условията на задачата е казано, имате число между 0 и 1 милион, между минус 1 милион и 1 милион, моля, сумирайте четни и нечетни цифри и ги умножете, тогава това е невалиден вход. И задачата е вярна. И затова по изпитите ви даваме ограничения. Ограничения има и в реалния свят. Нали? Примерно, ако някой прави кола, за която да превозва пътници, не очаква там да влязат 60 тона твари. Нали? Ако в една кола натворите 60 тона, каквото и да е, пък не дай си боре за човек, който тежи 60 тона, някакво същество от голяма плътност, нали? Та кола няма да работи. Факт. Само, че там тия ограничения не са ви дадени явно, а вие като програмисти или инженери трябва да ги съобразите. Тоест, когато програмирате, казвате, ще пращам SMS. Какъв тип данни да ползвам? Сещате ли се? Нали? Ще съобразите такъв тип данни, че очакваните стойности да се поверят. Защото тая задача, ако трябва да я решим с дълги числа, също е вариант, нали? Ако пишем на C-Sharp, сменяме инта с Big Decimal и смятаме с колко цифри искаме. Има начин. Ако пишете обаче на, да знам, на чисто C, ще ви се оттели вола. Ще го направите, ама бая писане. Да кажем 300 реда, 500. Това е един итеративен, продължителен процес. Намирате проблем. Или някой ви казва, Наков, това тук се чупи. Кога се чупи, не знам. Еми, чао. Не мога ти помогна. Клиента най-често това прави. Това гърми. И ти почваш. Ама как гърми? Ами вчера. Ама не, как гърми? Ами пускам го и гърми. Ама не, какво правиш? И най-хубаво докарваш го клиента и той вика, ето тук отварям, пиша това, натискам, не гърми. И той чак тогава ти казва всъщност, че при този вход на този процес, на тая програма или това е формичка или това парче от кода, при тези числа, като натиснеш това, гърми. Много е трудно клиентите да ги научиш, защото те нямат това мислене. Но това е начин, ако искате някой ден някой да оправи някакъв бъг, трябва да го опишете. Както при нас. Ние в софту, ни BG, в сайта имен, бъгове колкото си искаш. Нали? Нормално. Който не пише софтуер, той няма бъгове. Обаче начин да ги оправим е най-добрия начин. Записвам направо видео. Как отварям, какво отварям, къде кликам, какво натискам, какво въвеждам, какво се случва и как ми дава някакъв exception, примерно. Сигурно ми се е случвало да ви даде exception някой софтуер. Това е продължителен процес. Те оправят бъга, вкарват нов, примерно. Или оправят бъга, ние намираме още един. Тоест, няма начин да знаете кога този процес свършва. Той процес свършва в момента, в който ви се струва, че няма бъгове. И в Microsoft е така. Той процес свършва в момента, в който на тях им се струва, че няма бъгове. Факт ли е, че има бъгове? И в Windows, и в Word. Който не ги е ползвал, той не ги е намирал. Но е факт, че не са чак толкова много, нали, че да не може да работите. Но има. Тоест,
Дебъгването свършва тогава, когато бъговете намалят достатъчно много, за да постигнем някакво качество. Те не могат да свършат. Няма такова нещо. Живееме с този процес. Та, дебъгерите много помагат на този процес. Те помагат, когато имаме регистриран бъг, т.е. дай, че при въвеждане на ето тия неща в тая форма, гърми. Най-често при уеб. Искам да създам акаунт в ABBG, пиша %%% 10 пъти за юзернейм и онова краш. Не трябва крашни, трябва да кажеш пич, процента е забранен. Чао, пробвай пак, въведи друго. Дали? Не кам, че го прави, дам някакъв измислен пример. Точно ABB мисля, че доста добре се грижат за бъговете. Добре, от тук нататък ще поговорим за брекпоинти. Какво са брекпоинтите? Ами точки на спиране. Вижте сега какво е брекпоинт. Идваме тук и слагаме брекпоинт. Стартираме програмата с F5, не с Ctrl F5, защото тогава брекпоинтите не работят с F5. И въвеждаме някакво число. Enter. И вижте как спря тук. Продължавам нататък. Continue. Пак спря. Continue. Пак спря. Пак спря. Вижте, че тук обаче числата са други. Напред. Пак спря. И пак спря. Тоест това са стопери. Или с други думи брекпоинта, стопера. Казвам, дойдеш ли на този ред, моля спри. Що? Ами що ти искам да чувъркам при теб. Това сигурно сте го ползвали. Брекпоинтите. Това е възможността да спрем на дадено място, като може да слагаме и кондишъни. Вижте сега. Аз мога да имам, само че сменя задачата, защото тая не е интересна. Точно тая в този си вид. Така, ще сменя задачата и ще направя един for цикъл от 0 до някакво голямо число. И да кажем, че в някакъв момент правя нещо. Тере, с var result равна на 0. И да кажем, че ако и е равно на и процент, не знам, 1000 равно 0, тогава резулт плюс. Имам си някаква логика. Сега не мога да измисля най-добрия пример. Ще пробвам някакъв резулт плюс равно на и. Така. И сега това го дебъгвам. И гледам кога ще дойде тук. Натискам F10 и почвам да дебъгвам. То влезе тук, влезе тук. Опа, не влиза в той. Не влиза в този. Какво правим? Нали, ако дебъгваме с трасиране, когато имаме 1 милион стъпки, ще дебъгваме до утре. Нали така? Затова може да си помогнем с брекпоинт. Какво може да направим? Може да кажем, ето тук, F5 и то ми спря при и равна 0. Следващия път, когато ми спря, е при и равна 1000. Следващия път, когато ми спря, е при и равна 2000. Обаче, представете си, че аз искам да спра. Айде, това ще е на 100. Искам на... И това ще е малко по-дълго. Много дълго ли го направих? Ctrl F5. Не е много дълго. Супер. Това е през 100. F5. 100. Дъра. И в някакъв момент аз искам да спра на хилядното изпълнение. Ето тук. Тогава какво правя? Казвам. Conditions. И казвам hit count равна 1000. Значи, какво направих? Десен бутон conditions. Избирам conditions на този breakpoint и той, by default, breakpointа спира винаги. Аз казвам обаче, моля при hit count 1000 да ми спреш. Супер! Стоп! F5. И той ми спря при и равно на ето това. Когато за хилядни път стигнах до този ред, и има стойност ето тая, и резултата ето тоя. За какво ви е това? Ами, някой ден ще ви затрябва и ще сетите за него. Ще усетите, че всъщност програмата работи. Обаче някъде след 2-3 хиляди случки
се чупи. Не знаете кога. Ако тръгнете да дебъгвате е така, не става. Защото 3000 пъти ще стане, а въпрос ще ви отнеме един час или два. Така. Втората хитрост. Мога кажа да сменя кондишена или да добавя още един. Мисля, че тук можеха да се добавят и втори. Няма да го правим. Ще сменя кондишена и ще му кажа expression. И ще кажа, когато и равно на, примерно, ето това, число, тогава спри. Enter. Плюк. Стоп. F5. Малко е по-бавно. Между другото, когато имате breakpoint с condition, програмата става много по-бавна, отколкото иначе. Вижте, когато е пусна с Ctrl F5 без дебъгер, тя приключва веднага. Това, че наблюдаваш процеса, ти го забавяш. Нормално. Ако цено, ако кат проверява документите на всички и иска да хване пешо, хората ще минават по-бавно по магистралата, отколкото ако не ги проверяват. Нали? По същия начин, когато една програма я дебъгваш, тя може да стане много по-бавна. Мисля, че тук не оцелих това нещо, така че ще сменя. То започва, когато се дели на 100. Ай ще го по и равно на 100. F5. Що не искаш, бе? Ай го спря. И е равно на ето това. Тоест може да оцелите стъпка. Или мога да кажа много по-умен condition. Знам, че когато резултата почне да надминава 100 000, резулт по-голямо или равно от 100 000, нещо се чупи. Значи при малки резултати няма проблем. Като мини 100 000, нещо почва се троши. Аз искам да разбера как става. Сложих conditional expression за този breakpoint и му казах резултат повече от 100 000. F5 и сега това ще ми спре, когато случая се получи 103 500. Момента, в който мина 100 000. Вярвам, че го разбрахте това нещо. Кога се ползва? Ами отговора е когато се наложи. Нали? Наистина, най-често ви вършат работа нормалните breakpoint. По някой път обаче ви трябва и conditional breakpoint. Как се слага? Ами или с F9, или debug toggle breakpoint, или ето тук цъкати. Натискането на F9 слага маха breakpoint. Нали така? Може да е от debug, служи, това па никога не ми хрумвало, че може да го прави по този начин, защото просто отляво си кликам с мишката. И така, това е breakpoint, така се ползва, много от вас са ползвали. Много от вас си разшириха знанията, че може да слагаме и условия. Продължаваме нататък с управлението на breakpointите. Ами когато имате много, тя при такава малка програма не е интересно, но когато имате много и почнете да работите с тях, понякога ще искате от view breakpoints някъде беше. Те да го знам, аз това не го ползвам, честно да ви кажа. Има ли breakpoints? Може би от debug Windows breakpoints намери. И тук може да ги, примерно да ги имате, ама да ги изключвате. Е, това е breakpoint, който го има, ама е disabled. И тук може да създавате, изтривате. Аз това не го ползвам, но това, че аз не го ползвам, не значи, че не е полезно. Има хора, ето, ще го ползват. И така, условните breakpointи ги показах и ви показах кое какво означава. Продължаваме с инструменти за инспекция на данни. При дебъгването ви искате да хванете обзе две неща. Дали минава от там, откъдето си мислите, първо, и второ, дали стойностите на променливите са такива, каквито си мислите. Дали? Това са двете основни неща. Т.е. примерно, ако смятате числата на Фибоначи, искате да видите дали това, което смятате, са числата на Фибоначи или нещо грешно. Затова не трябва инспекция на данни. К'во
Какво може да направим? Може да инспектираме локалните променливи, може да инспектираме паметта, може да инспектираме, нали, кои парчета код се изпълняват. И общо взето, искаме да разберем дали процеса се изпълнява така, както сме го планирали и дали състоянието му във всеки един момент е правилен. Та, какво е това инспекция? Натискаме F5. Ариве, F5 натиснах. И тук ни дава автоматично Result UI. Аз обаче може да искам нещо друго. Сега ще направя някакъв масив, защото това е малко... Много е прост пример, за да можем да направим нещо. Примерно, var масива е равно на някакво масивче. Е такова. New int. Така ли беше? Имаме едно масивче и е така. Да кажем, че сумираме четните позиции от този масив. Идваме тук и натискаме F5. И това ни дава автоматично променливите, които са интересни. Какво още обаче може да направим? Може да се направим watch и да кажем дай ми масива от 2. Може да кажем дай ми масива от масива.length минус 1 lng.th накрая. Сори, че е дребничко, май така малко повече се вижда. Значи аз мога да кажа дай ми първия елемент, примерно масива от 0, дай ми и последния. Защото това locals ви дава най-интересните локални променливи. Не винаги е това, което на вас ви трябва. Сега ще ви покажа още един пример. Имаме нещо статично. Static int array nums е равно на, и тук ще ги сложа някакви. Добре. Почваме да бъгваме с F5, спирани на breakpoint. И сега тези nums ги няма, забелязвате ли? Ма те ги има. Те са в global. Тук може да си ги добавим. Плёк, nums. Те ли е без апостроф. И сега виждаме nums. Тоест това locals, ако не ви изкарва какво да ви трябва, може да си слагате watch. Освен това, аз това с breakpoint ще го зачистя, не ми трябва. Стека обикновено ви трябва. Имате един immediate window. И тук може да слагате expression. Мога да кажа 2 плюс 3. И той вика 5. Ех, че не мога да увелича тук. Може би, ето той гад да ми свърши работа. Свърши ми. 2 плюс 3 е 5. Мога да кажа масива от 0 плюс 3. 6. За какво ви е това? Имате една грозна проверка и тя не се случва, нали? Примерно, ако масива от втора позиция плюс масива от I плюс масива от G е равно на сум, тогава направи нещо, нали? Решали сте задача за масиви? Не, не сме. Не сте решали. Не сте, добре. Малко тук изгуби, според мен. Опа, само чутко. Какво прави това масив? Да, да, какво прави масива? Там, които сложите число отгоре. Масива е поредица от елементи. Как се получи резултата посредством масива? Масива е това. Поредица от елементи. Ако кажа масива от 2, това е ето този 43. Ако кажа масива от 2 плюс числото 5, 43 плюс 5, 48. Идеята е, че можеш да смятате изрази по време на това. Добре, забрави го масива. Имаш някаква проверка, която е сложна. В смисъл не е А по-голям от 5. И можеш тук да напишеш парченце от израза, който проверяваш, за да видиш колко му е стоеността. Защото аз мога да пиша, ако А по-голямо от 5 и в същото време Б е по-малко от 8 и в същото време А плюс Б върху 2 е по-малко от 3,6. И тогава виждам А и Б, ама това на ум не мога сметна. Нали, какво мога да направя тогава? Ще ми даде грешка, ами ще го въведа тук и то ще ми го смете. Това иска да ви покажа, че има и immediate window и той е полезен по време на дебъгване,
защото той може да смята изрази върху ето тези неща, които виждате. Добре. Това е за Data Inspection-ите. Watch Locals ви показах. Autos, аз това май съм го махнал. Дайте сега да видим. Имам Locals. Autos, ако са скрити тези, представете си, че това Locals го няма. Хайде. Някой го е стрил. Какво правим? Debug, Windows и тук вече Autos, Debug, Windows, Locals. Обикновено Autos са тези, които са ти най-интересни в това. Примерно, ако имаш една проверка с две променливи, ами тия променливи, които проверяваш, те ще са ти в Autos. Това е една подсказка, кое би трябвало да можеш да го искаш. Освен това, може да цъкнем тук, вижте, ай, и да ходим навътре. Може да цъкна в този масив и да кажа, абе, какво има вътре? А, тук има 43, или я да видим какво ще стане, ако има 5. Enter. Тоест, можем и да ги променяме. Тук няма как май да го увелича, освен пак с този държавния увеличител. Айде да го пробвам. Ако имате една променлива, може в нея да ровите и да променяте стойността. За какво ви е това? Ами, вижте, че нещо е грешно, нали? И искате да си поиграете. Какво ще се случи, ако го промените? Променя се в масива. Ето тук, ако отидем в Immediate Window и напишем RR, виждаме, че вече е променено. Тоест, то го променя в паметта, нали? Той е масив. Тия данни в момента са в паметта. Тук ли? Тук няма да го промени. Това е source кода. Значи, този source код се компилира и тези числа стават на данни и влизат в паметта. Като започнеш да дебъгваш програмата, в паметта вече има числа и ти ги променяш. Директно в паметта, да. Някой имаше въпрос? Няма. Добре. Immediate Window ви го показах, Autos ви показах, Locals ви показах и добавянето с Watch. Какво може да направим? rr.land, ако го маркираме и сложим мишката, и то ми казва, нищо не ми казва, значи трябва да кажем AddWatch. Мисля, че го правиш и без това. AddWatch. Плок. И това нещо го добавя. И ви казва колко елемента има този масив. Добре, не сме учили масиви. Поредица от числа, които си имат позиции. Това е. Много елементарно просто определение за момент. Може и да не е от числа. Добре, за Locals ви показах. Това са локалните променливи, които ето в тук случай е нещо интересно. Имаме някакви времена, някакви дни, някакви числа и може да видите всеки един момент дали работи правилно. Как? Ами на едно лище се сметвате правилните неща, гледате ги тук и виждате дали съвпадат. Да, много от вас не си носят хартия. Хартия е хубаво човек да си носи. Не за момента, по принцип, нали? Тетрадка, лист и подобни неща, особено на изпит. Защо? Ами защото е по-лесно на хартия да си направиш чертеж или да си нарисуваш нещо, да си проиграеш ситуацията как трябва да се случи, после да си напишеш програмата и като почнеш да дебъгваш, да видиш това на хартията, което си го планирал да се случи и това, което е в паметта, дали съвпадат. Ще напреднете малко и ще видите, че е така. Аз ви препоръчвам винаги да си носите, особено по изпитите, нещо за писане. Що? Ами, защото човек с ръка пише по-бързо, отколкото и чертай някакви картинки, отколкото с Paint или някакъв инструмент. Autos ви показах. Това са разликата между Autos и Locals е, че Locals са локалните променливи в даден метод, а Autos са тези променливи, които са най-интересни в текущия момент, според мнението на дебъгера на Visual Studio. Watch са тези променливи, които ви сте си добавили ръчно и сте казали, искам да гледам стойността на това. И така, ето това ви го показах също. Слагате мишката върху една променлива и тук почвате да разгръщате, може и да редактирате. Много е така удобно и се ползва. И така, за Visual Studio поддържа, всъщност ние говорихме, че всъщност сега учим концепцията дебъгване. Да, правим я през Visual Studio, но същите тези неща ги имаме в Eclipse. Го пишем под
Linux, на Java, да кажем. Имаме ги в CodeBlock, ако пишем под Linux, на C++, примерно. Имаме ги в Xcode, ако пишем на Mac. Въобще, на каквото и да пишем, обзето имаме дебъгер. Ако нямаме дебъгер, ами това значи, че нали, езика и средата е малко примитивна. Най-вероятно дебъгер има и не знаем как да си го инсталира. При много хора казват, ама то PHP-то няма дебъгер. PHP-то няма дебъгер, който е с десен бутон спри тук. Нали? PHP-то трябва да конфигурираш ремоут дебъгера, да инсталниш какво беше Xdebug екстеншена, да конфигурираш средата, да слуша на един порт. Просто е сложно. При някои езици и технологии дебъгването не тръгва с десен бутон спри тук, както е в Visual Studio. Това е положението. Хубаво, лошо, това е. И затова, за първи език, аз винаги препоръчвам C Sharp, защото там имате хубав инструмент и всичко работи без много-много да му се молите и да правите специални заклинания за това нещо. И така, някакви шорткъти. Ако стартирате нещо с Ctrl F5, това означава пусни без дебъгер. Ако искате дебъгера да работи, стартирайте с F5. И ще кажете, ама то накрая ми изчезва резултата. Ами това е минуса на F5. Нали знаете, че натискахме Ctrl F5, за да ни свърши резултат. Ctrl F5 пуска без дебъгера и накрая чака. F5 пуска през дебъгера, но накрая не чака. Ако искате през дебъгера и накрая да чака, сложете един конзол read line накрая, примерно. Breakpoint с LAS F9, F5 сме го ползвали, това е за да пуснеш дебъгера, F10, F11, F10 отива на следващия ред, а F11 влиза навътре, ако има някакво извикване. F10 го пропуска. Какво имам предвид? Ако тук имаме един метод, тейде, метод, control, control точка, F5 пуска през дебъгера. F10 влиза навътре. Ако цъкна тук F10, ще мини през този метод, все едно е обикновен ред. И ще отиде на долния ред. А, той пък да, exception. Точно пък той е. Нищо. Той е метод, ще отпечатва IAM метод. Нищо смислено. Така. Иска да ви покажа следното. F5 натискам. И понеже имам breakpoint, то спира на него. Ако нямам breakpoint и натисна F5, какво ще стане? Ще стартира цялата програма, тя ще свърши някаква работа и ще изчезне резултат. Тоест, тогава ни най-вероятно искаме Ctrl F5 да натиснем. Само че ние ще натиснем, ще сложим breakpoint, ще натиснем F5. Спира на breakpoint. Натискаме F10, F10 и този метод продължава. F10, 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 нали? Сега дебъгваме с F10 и не влиза в този метод. Ако натисна F11 тук, ще влезе в този метод. Тоест F11 означава влез навътре. F11 и така нататък. F11 влиза навътре във вашия код. И ходи да проследи в по-големи детайли какво се случва. Local Swatches ги видяхме, Conditional Breakpoint ги видяхме и всякакви такива неща видяхме. Стигнахме до задачка и задачката е следната. Трябва да сметнем колко неработни дни има, като под неработен ден считаме само събота и неделя, изключваме празниците, между две дати. Например, от 1 май 2016 до 15 май 2016 има 5 неработни дни. Как го разбираме? Ами може да го разберем, като цъкнем на някакъв календар. Цъкаме на 2016 година. Цъкаме на май 2016. От 1 май не работи ни 1, 2, 3, 4, 5. До 16 са 5. Виждате ли? Откъде идват? От календара. 5 неработни дни от 1 май до 15. Хубаво, до 15. Написан е този код. Трябва да го дебъгнем. Какво правим? Това е едната от задачите. Ето това е. Сега, тук този код е код, който вие не познавате. Това е абсолютно нормално. Ако някой се плаши от това да
пише, че те дебъгва чуж код, означава, че се плаши от това да стане програмист. И че най-вероятно няма и да стане. Това е положението. Не може все едно да искате да станете готвач и да ви е страх от олиото, защото било горещо. Това е част от професията. Част от вашата професия е, че те дебъгвате и откривате чужди грешки. Защото софтуера се прави в екип. Това, че ви пишете предимно самостоятелно, е изключение. Смятате ли, че Adobe Photoshop е написан от един човек? По-скоро 500, 1000, бая народ има. И всъщност тези хора постоянно търсят грешки. Намират чужди грешки, оправят ги и така нататък. Какво иска да ви покажа? Че тук има грешки. Вероятно. Дайте почнем да дебъгваме. Примерно, за най-лесно, аз ще тръгна от януари 2017. Ето от този месец. От 1.1.2017 до 8.1.2017 има 3 почивни дни, нали така? От 1 до 8 януари 2017 има 3 почивни дни. Контрол F5. 1.1.2017. Опа, гръмна. То трябва да е 0.1. Добре. 0.1.2017. До 0.8.01.2017. Обади се, бе, пенкеле. Не ще. System.hang. Какво се случва? Гледайки ето тук, знаете ли как се пуска това? Shift-Ctrl-Escape. Най-лесният начин. Има и други начини. И тук се вижда, че ето този процес не е той. Къде ми е програмата, бе? Моята програма се нарича Debug Example. Смятайки, че имаме 8 ядрен процесор, 17% означава, че тая програма е приспала едното ядро. Проста сметка. Нали. Как го е приспала? Ами, изпаднала най-вероятно в безкрайен цикъл, първи вариант. Или просто смята много, много бавна нещо, което ще свърши, ама ще свършите 2 дена. Нали. Което е долу-горе същото. Така. И какво става? Ами, май забива. Изглежда вярно, бе. Гледай сега. Четем двете дати, въртим цикъл от едната дата до другата, като добавяме по един ден всеки път. Демек от 1 януари правим 2 януари, 3 януари, до кога? Докато не стигнем 8 януари. Може би за някоя новост, че може да сравняваме дати. Нали? Ми както може да сравняваме числата, както може да сравняваме дати? Що ми, защото работим на хубав език за програмиране. На някои езици не може да сравняваме дати и слово. Примерно на чисто си, ако сравнявате дати, зор ще ви е. На Java, пак, няма да е с по-малко. Това може да се направи на C-Sharp и на C++. Общото на много езици не може да се направи, но както е. И гледаме. Ако датата е събота и датата е неделя, тогава увеличим и каунтера. Така. И накрая отпечатай броя. Тоест тук имаме някакъв цикъл. Аз ще си го донаправя още по-четливо да стане. Аре бе. Ето това ми е кода. Някой вижда ли грешки? Конзол Right Line трябва да е отвън, имаш преди след цикъла. Да. Той е, просто ги няма скобите и това е направено за да се събере на слайда. Не, не е това. Да, трябва да са или. Тук трябва да е или. Намерихте едната грешка. Не може нещо да е хем събота, хем неделя. По-скоро човека искал да напише или да е събота, или да е неделя. Обаче въпреки това, нещо се случва. Сега какво правим? Ами F10, почваме да дебъгваме, нали така? Как ще открием проблема? Четем първата дата. Първата дата е 01.01.2017. Гледаме. Това какво е? Вярно ли е? 1 януари 2017 или е тук в Locals, или в Autos. Това са ми въвели. Старт дейта е 1 януари 2017. 0 часа и 1 минута, това е малко съмнително, откъде, не, 0 часа, 1 минута и 0 секунди, това нещо ме притеснява, но да кажем, че е вярна дата. Четем втората, F10,
08.01.2017. И какво получаваме? 8 януари 2017. Нали така? 0 часа и 1 минута. Абе, тая 1 минута нещо нема кефи. Ама ще видим след малко. Да кажем, че датите са верни. Долу-горе. И двете. Колко са празниците? 0. F10. Текущата дата е 1 януари. Супер. 1 януари по-малък ли от 8 януари? Да. Значи влизаме тук. 1 януари точка day of week е неделя. Неделя почивен ден ли? Да. Броим я. Супер. 1 януари се оказа неделя. Броим го. Продължаваме нататък. Добавяме един ден. Значи датата в момента е 1 януари. Добавяме един ден. И датата трябваше да стане 2 януари, обаче кой януари е? Остана си първи. Някой забеляза ли го това? Точно така. Updates F1. Ко прави това? Ко прави това Updates? По логиката, която човек си мисли, най-вероятно добавя един ден, нали така? Кое е 1 януари, ще стане 2. Кое е 31 март, ще стане 1 април. Връща нов date time, който добавя зададения брой дни към текущата дата. И то пише връща нов. Някой може ли да се досети? Какво се случва? Точно така. Все едно напиша А плюс 1. Нали правите разлика между А равно на А плюс 1 и А плюс 1? Чакайте, я ви го напиша. Значи, А плюс 1, какво прави? Примерно, var A е равно 1, A плюс 1. Коректно ли е това? Коректно е. Просто нищо не прави. На C-Sharp даже не е коректно, на JavaScript е коректно и на други езици. Това смята стоиността на A плюс 1 и я забравя. Обаче ако кажа A е равно A плюс 1, това означава сметни A плюс 1 и го запомни пак в A. По същия начин, ако имаме една дата, var D е равно на new date time дата 1.1.2017, така, D плюс 1 е всъщност D точка добави ми един ден. Обаче ако кажем D е равно на следващия ден, тогава D ще се промени. Ако кажем добави ми един ден, то ми смята един ден и го забравя. Тоест, как да оправим грешката и къде е грешката? Ето тук. Датата е равна датата плюс 1. Това нещо връща нова стойност и трябва да я присвоим на датата. Защо? Ами защото така работи класа дата. Той може и да не работи така. Може да му каже добави едно и той да добави едно в себе си. Само, че той не работи така. Той връща нова дата и не променя себе си. Това се нарича immutable pattern в програмирането и този клас ползва immutable. Неизменим. Продължаваме да дебъгваме. Пак F10. F10. Началната дата. 01.01.2017. Супер. 08.01.2017. F10. И гледаме. Първата дата е 1 януари 2017. Почивна ли е? Да, супер. След това датата стара стана 2 януари. Тук не се вижда твърде добре. Абе, вижда се нещичко. Или ето тук. Датата вече стана 2 януари. Продължаваме F10. 2 януари почивен ли е? Не. 3 януари, в момента сме на 3 януари. 3 януари е вторник. Продължаваме. 4, 5, 6 и сега 7 януари е събота, брои са, и 8 януари, 8 е неделя, брои се, станаха 3, точно колкото е вярното, и сега вече датата е 9 януари, а ние броим до 8, това трябва да спре и да се отпечата 3. Абсолютно верен резултат.
Така. И в този момент капалите програмисти биха казали, готови сме, работи. Добрите програмисти, какво ще направят? Ще тестват пак, точно така. Ще тестват пак с нещо друго. Дайте тестваме с нещо друго. Его, днескашния, 4 февруари. От 4 до примерно 12 трябва са 4 почивни дни, нали така? Дайте го сметнем. Контрол F5. 04.02.2017, нали така, до 12.02.2017. Две. Ко стана? Имаме предположение, не смята първата и последната. Супер! Може да си прав, може да не си прав. Валидно ти е предположението. Умно е, най-малкото. В смисъл, че нали, винаги може да кажеш вместо по-малко, по-малко или равно, или плюс-минус едно. Така че ти е абсолютно валидно и смислено предположение. Дайте го проверим. Натискаме F10 и я веждам. 0, кой беше бе? 04.02.2017. Дай да видим какво стана. 4 януари. Пенкеле, нещо не е наред. 4 януари, 2 часа. Някой почва ли да се сеща какво става? Опа! Абе, това 02 не ви ли прилича на февруари, обаче е влязло в часа, вместо да влезе в месец. А месеца, понеже нищо не е влязло в него, си е първи. И всъщност, този формат изглежда абсолютно верен, обаче не е. И това, сега няма да ви губя времето. М малко означава минути. Да, аз казах час, всъщност. То е било часове, минути, секунди. Минути. А М голямо означава месеци. Що? Еми, натиснете F1 и ще разберете. Това е чуш код. Значи, нормално е да не го знаете. Въпросът е да се научите да намирате проблемите. И това е прекрасен пример. Е, тук нещо трябва да си намерите сега вече как точно ще стане работата. Не е много лесно да намерите формат exception и тук някакви обяснения. То се нарича composite formatting. Това, ако не го знаеш, малко е гален хелпа. Но formatting, dates, C-Sharp, ако напишете в Google, най-вероятно ще се излязат тия неща. Ето ги. Какво означават всичките буквички? М малко минути от 0 до 59, М голямо месеци от 1 до 12. Намерихме го. Оправяме този проблем. Нали така? И продължаваме пак. От 0.4. Ами, истината е, че ако сложиш едно, правилният формат е той. И сега мога да правя първи-първи, мога и правя 0.1.1. Ако сложиш две дата, това означава, че трябва имаш водеща 0. Задължително. И сега правим от 4.2.2017 до 12.2.2017 и са точно 4 дни. И е хубаво сега от тук нататък да потестваме още малко. Само, че, примерно, ако тествам от 2005 година до 2020 година, супер тест, обаче не знам отговора. Нали, тестът е готин. Шанса да се щупи нещо е голям, но не знам отговора. Те, че освен да смятам на ръка, нали? Другия вариант е да правя някакви хитрости, нали? И да се опитам да сметна на лище отговора и да го сравня. Това, което бих направил е нещо по-голямо. Да видя дали не бърка на края между месеците. Вижте сега, моя пром от 24, нали, до 8. От 24 февруари до 8 януари. И трябва да са 4. Ето тези 4-те. От 24 януари, февруари. 24.02.2017 до 8.03.2017. 4. Изглежда вярно и така. Тук вече мога пробвам с джъдж. Или мога пробвам някоя друга година. 1060.
Но шанса, нали, на Windows календара и на C-Sharp да е щупен е малък. Шанса да го ползваме неправилно е голям. Дали. И все пак са го писали някакви професионалисти с много, много опит. И тук вече следващата задача ще остая за упражнение. И без това стана много, много дълго. Значи имате щупен код, който щупен код, сега ще ви го покажа, е, тук трябва да вляза в джаджа. А, то го има, бе, 419. Debugging and troubleshooting. А, някой ги е качил сега. Е, духове блеят, т.е. бродят. Така, блеят ли казах? Абе, трябва да се създава храна за народа, който флейми. А той е много активен напоследък. Да, ще ви покажа, че всъщност двоен ретърн в асемблер е възможен, но в C-Sharp не. Но не можахме да стигнем до там. Това е първата задача. Това е втората задача. Много готино е направена. Може би първата част е да я форматирате. Аз така бих направил. Втората част може би е да оправя някакви имена на променливи, които са брутални. А, третата част е това да му дам добро име. Нали? Проц, какво прави това? Ми трябва да се досетя какво прави да го оправя. Значи част от това, от това да оправите грешка в чуж код и да оправите кода. Ако кода е ваш, понеже учите в софтуни, би трябвало повечето от вас да не пишат въобще лош код. Ама знае ли човек? Най-вероятно кода, който сега пишете, след 3 години, като го видите, ще припаднете. Аз мога да покажа клас от 7 клас, аз как пишех. И в 5-ти, всички броячи бяха БР. Микс между български и английски. Ползвах една променлива за 2-3 неща, защото уж да спестя памет, което е абсолютната потия, невъзможна, груба грешка. И такива неща. Та, тук имате задачата. Задачата е следната. Идват ви, значи къде е описано това, сега го пускам в почивка, след това упражнение. Затова обяснявам какво ще правим в почивката, преди да въпусна. Първата задача, аз малко я написах, може да пробвате да я напишете ви. Втората задача е тая с датите, аз малко я издадох, защото тя вече не е интересна, нали, смисъл. Няма как да забравите, че мъто е с главна буква. Нали? Това ще го ползвате и една година напред ще го пълни. Да. Така че малко ви развалих кефа. Но и за третата няма да ви реша да не ви разваля кефа. Нали? Защото ако е дебъгнем заедно. Така. Имате щупен код. И този код, условието на задачата е следното. Получавате едни числа. В случая получавате 3 числа. И една граница. И ви се казва, ако имаме от 10 до 11 промяна, в рамките на 10%, ако е повече от 10% или нагоре, това е висока промяна. И трябва да отпечатате, че цените се вдигат. Ако цените се вдигат с по-малко от 10%, с по-малко от ето това, това е всъщност 10%, нали така? От 11 до 12 разликата колко е? Ами 9.09%. Нали така? И значи имате minor change. Ако имате 10 и 10, това нещо отпечатва no change. Опитвам се всъщност да ви разкажа каква е задачата. Получавате код, който е грешен и трябва да го правите. Задачата е така. Получавате поредица от числа. Ако две числа са еднакви, няма промяна. И казвате no change. Ако второто число е по-високо от дългото, много по-голямо от дългото, от предното, тогава казвате цената расте. Наблюдавате борсата. Нали? Там са едни цени. Примерно на петрола, да кажем, или на златото. Кога се дига цената? Ами тогава, когато новата цена е значително по-голяма от старата. Ако новата цена е почти в рамките примерно на 5% като същата, като старата, мога да кажем, че това е minor change. И това е задачата. Дадем ви един код, който аз ви го показах. Не е за показване, ама ви го показах. Ето е.
Има ли див? Иха. Има ли див? Така са кръстили метода. Is significant difference, prots и т.н. и т.н. граница. Тук е точно един петокласник, как би го написал, нали? Който не знае английски. Точно така, точно така долу-горе пишех, само че се форматирах кода в 7 клас. И аз. И в 5, и в 6, и... И в 4 не пишех така, защото беше правец. Добре. И сега... трябваше да видя имаме ли въпроси. Значи ще имате лап след малко. Поговорихме за дебъгването, че процесът е общо заето да открием, че има проблем. Как? Ами тестваме, пускаме различни стойности, виждаме, че в някакъв случай са дъни. Като са издъни, намираме проблема. Как с дебъгера? Ами как? Ами слагаме брекпоинт на местата, които са интересни и проверяваме дали това, което се случва, е това, което очакваме. Оправяме проблема. Как? Ами като разберем къде е, променяме кода. И накрая тестваме отново. Тестваме проблемната ситуация, тестваме и непроблемните ситуации, за да видим дали работи. Visual Studio има прекрасни тулове за това. Локални променливи, брекпоинти, гледачка на стек, дебъгер, F10, F11, F5, всички тия. И може да ползвате conditional брекпоинти. Сега малко за да видим има ли въпроси, защото следото сигурно го ползвате. Преди да въпусна, сори, че малко се позабавих, но малко по-обемна. Иначе пък трябваше да прекъсваме, продължим напред. Това ли е? Programming Fundamentals Methods Block Present View F11. Празно. Може ли да решиш 6-та? Мога. Така ли е? Мога. Еми, щом не сте задавали? Или не работиш ли? Добре, хубаво. За call stack. Те просто не са изтрита пета. Така, хайде на побира. Така, здравейте. Кога очакваме условия на задачите от 24 и 28 януари? Питайте в форума или във Facebook. Аз съм гост лектор за този курс. Така, че... Така. Не може ли само с F10? Какво прави F11? Значи F10 движи кода без да влиза навътре, а F11 влиза навътре. Тоест, ако имате метод, който е писан при вас, F11 ще влезе в него. Или в случая, ако ето това го изкараме като метод, това между другото може да го изкараме като метод, вижте сега, десен бутон, и казваме refactor, къде е това бе? Аз нямам just, как се кажа това? Quick actions, да. Супер. Extract метод, enter. Метода се казва calc holidays. Имаме метод, който изчислява колко са празниците между две дати. Който прави ето това. И сега, ако спра ето тук, натисна F5, сега натискайки F10, трябва да въведа данни. 1.1.2017, 2.2.2018. Ако сега натисна F11, ще дойда тук. Ако натисна F10, ще дойда тук. Значи, F10 ще ме прати тук, а F11 ще ме прати е тук. Разбрахте ли разликата? Защо? Защото F10 дава напред, без да влиза в детайли. F11 влиза в детайли. Не знам, ако така не мога го разберете, пробвайте го тогава. Натискам F11 и влизам тук. И тук вече вървя. Същия начин F5, втори път. Уре, тук трябва веждам дати, да не се занимавам. Как да видим call stack, как да си го визуализираме? Ами трябва да сме през дебъгера, т.е. той е наличен само runtime, докато дебъгваме. 1.2.17, 2.2.2018. Така. И ето тук е в call stack. Ако това липсва, защото може се случи, нали? Казваме debug, windows и се намираме call stack. Малко е дълго да се намери, защото са много неща. Плок, call stack. Някой може да го е затворил. Особено тия компютри по залите, всичко може да се случи при тях, защото някакви хора цъкат, нали? Не сте единствения юзър. Аз примерно нямам ето сега, опитах се и ми излизам.
Значи, спрял ли се на дебъгър? Ами, когато искаш да покажеш call stack без да дебъгваш, това не е налично. Все едно да измериш скоростта на колата в магазина. Няма логика. Скоростта на колата се мери на пътя по време на движение. Call stack-а се вижда по време на изпълнение. Извън runtime среда няма смисъл това понятие. Не съществува. Така. Какво прави удивително равно на i плюс... Удивително равно е различно. В смисъл равно-равно проверява за равенство. А пък удивително равно означава различно. Например, 5 удивително равно на 6 дава true. Не знам дали това питате или нещо друго. Може би аз се бъркам. Наков да без... Аре-аре. Това... Я прицел там. И трябваше да е българско. Какво прави различно и какво прави плюс равно? Аха. Какво прави различно? Различно проверява дали едната стойност е различна. Какво прави плюс равно? Плюс равно събира. А плюс равна 5 означава А равна А плюс 5. Увеличи стойността на А с 5. Добре, няма някакви кой знае какви въпроси, така че предлагам ви следното. Пускам в почивка и кой когато се върне, почваме по задачките. Да си ги решите, да си ги направите и след това и питайте, разбира се. И за други неща аз ще съм наоколо.